неща, които няма да правя аз като възрастен, са тези, че няма да се тетурирам, няма да пуша, няма да пия, ще поддържам коса, няма да имам брада. Не казвам, че всички трябва да се поддържат така, който как си иска, но само казвам, че с наркотиците стават много лоши неща. И с цигарите. За тетурирането също. Но него може да го отстраним. За косата и за брадата, който сам се реши. Това бяха няколко неща за мене. Също аз нямам нито една алергия. Нито една. Добре. Стефан Вичев, какво ще кажете за живота ми? Ще кажа колко е... Колко е страхотен футболист, номер 1 в отбора на косиците на футболните номер 1. Номер 7! Номер 7, но като играч е номер 1. Значи в отбора е номер 7. Колко? Я, кажи. Кой си това? Не си показва, че не си добре. Така, искам да споделя на всички. Всички искам да спазват тези неща, защото те най-вече пиенето и пушенето. Те са най-гадните неща. Важно. Кажи на хората и още. И още е важно да се радвате на всичко, което ви дават, защото иначе няма да стане нищо. И така. И така, това беше историята ми. До нови срещи!